Здравейте хора, отново сме Бобсън и днес, а това ще ми е първият лайвстрим въобще, тъй че искам да видя как се е получило, ще играм на Gangster Vegas и се надявам това нещо да ви хареса, кажете ми ако искате клипове и така нататък, тъй че да, ще правим някакви мисии и ще ви видя смисъл. Аз играта съм я започнал отдавна. И първо, с тия хора, които не знаят какво се случва вътре в тази игра, тя е мега тежката. Значи имат... О, сори съм си... Добре. Имате всякакви оръжия, в смисъл трябва да си ги купувате тези оръжия, нали? И... Ох, много е неудобно така да играя. И си за аз тук съм си купил гитара. Имате пистолет самото начало, аз тук си построих USP, защото имах помпа. И ето какво можете да правите с тия оръжия. Е, имате някой, не можете просто е така да стреляте. И което е малко тъпичко, не знам подходящо, за да не си хъбите патроните просто. Но сега ще я... Вау, тази я свалих с един удар. Добре. В момента снимам клипа предварително, в смисъл не го снимам в момента на лайв. Тъй че, окей, полицията вече ме гони и искам да видя колко звезди ще мога да събера. О, парички. Както си няма аз пари. А, полицията ли бе? Вие ли бе? Ох, то дебеле, имаме C. Извинете, сър, някой друг стреля с помпа. О, извинете. Ма, виж ги бе. Май чух хеликоптер. Окей. Взимам полицейската кола и бягам. Добре. Сега ще избягаме на магистралата, за да не ни гонят полицията. Оп! Аре бе, що ме стреляте? Въх! Добре. А, къде ме закопчи? Знаеш какво? Излизам от колата. О, влизам. Добре. Избягахме. Не, още не сме. Добре. Избягахме. О, не, пред нас има още. Хеликоптер. Добре. Значи за тези хора в момента сме в грипна ваканция, както знаете. Не мисля, че има училища, които не са в грипна ваканция. Ама се надявам да успеете да ми гледате този клип. Аз мисля, за това го правя сега. Той е клип лайв. Ма да. Така имам 3 свободни часа, докато ми започна ръка по барабани. Както вече знаете от... че свира на барабани от Q&A и от видеото ми. И малко тук май си заглушавам спикъра. Оф, полицейската кола взима да пуши. Така, когато колата ви пуши и сте някъде на улицата, или не сте, просто, ако не сте на улицата, просто излезте на улицата. И търсете някоя хубава кола, след което не правете така. След което, например, е тоя джип. И ще му спреме така. Опа, той не си измъкна. Така, полицията нас вече не ни гони, ама то пак не си измъкна. Е, стига да. Така. Тръгвате.
Може да е тир. Така. И... Ох, скочих от колата. Вие сериозно ли? Значи сега ще си гръмна кола. О, не, а! Мерси, че ме блъсна, брат. Така, мисля, че вече са се посъбрали хора. Затова... Ще почвам с мисиите. Понеже май ми стана някакъв бък с мисиите. Това... What? Имам 15 джема, то злота. Добре, тук имам една мисия, която аз не съм довършил. Днес се опитах да направя, обаче нещо не успях. Малко е трудничка. Така, има диалози. Тъй, че ще ги чуем. Значи, по текста, който знае английски, е разбрал, че това нещо е някакъв автобус, който този имен го разбира като нещо за извънземните и иска да покаже на нас Джейсон, че някакъв лош и ще отиде на някакво гадно място. И така. И сега просто ще трябва да го последваме и не трябва да седим близо до вана. И ще видите докъде ще ни отведе. В смисъл, аз не очаквах, че ще мине по този път, ама... Аз мислех, че отива до един магазин, който си го купуваш и то вече си е твое нещо като къща и там ти дадат някакви мисии, печелиш двойно повече пари. Дързам. О, хора, видяхте ли го? Той щупи една лампа. Всички го правят. Така, тук той нещо засилва, а моята кола губи мощност. Аз ще намаля звука. Даже ще изключа радиото. Ето, вижте откъде той минава. И в момента той се дърпа. Така, ето. Ето тук вече. Гледаме само. И вече ни видяха. Кой кара? А, той я кара. Нашия приятел сега тук ще трябва да стреляме бая. Кога ще ни слева тофа, бе? Ние какво сме направили? А, ето ги бе. Дай, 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 yes. Така старо разбъзи. Ето тук умря хора. Боснахме се в тези коли, защото не можах да ги спра. Ето по този начин. Окей, хора, това е толкова тъпо. Еми, този път се проварихме. Не знам дали минаваме с... Пак мисията. Така. Сега ще видя какво имам да правя още. Така, иначе... Добре. Това
Добре. Сега ще видим. Тази мисия не съм я играл до сега, току-що я купих. Пак ли в казиното? Обратно. Да, Джейсон, бягай. Мен ли стрелят? Каква е тази мисия? Аз нищо не разбрах. Така вече знаем какво трябва да правим, тъй че... Да надговорим дявола. Така го разбирам. Окей, тази мисия няма да я правя, просто ужасно. Да, тази мисия аз просто няма разбирам. Ужасно, добре. Затова ще проверя нещо и случайно ще ходим да си бием някъде. Така. И съм отида на летището, то ето тук. Се набележим дестинация. Да, е тук. Така. Просто трябва да си намерим някаква кола. И ще видите колко професионално мога карам. Сега първо... Оглеждаме се и минаваме. След което... Тези коли са много бързи, има... А, там има синя. Та е същото. Е, така се излиза от паркинг. Ох. Така, и така се излиза на... Е, така спрай.
освободих трафика. Да не ме съдят после. Така. И започваме да караме вече като професионалист. Добре. Изпреварвам. Изпреварва се на тротуара, да знаете. Ох, извинете. Добре. Отивам до летището, тъй че сега там ще ме подгонят още повече звезди и ще стане забавно. Тъй че последния път там бях с един джип и ми изревиха джипа, естествено. Айде, де. И тук е някакъв трафик. Съдаваме пълна газ. Моторче. Така, моторите не се борят от трафика. Затова... Спри. Ето коли летището. Окей. Сега ме гонят две звезди. Погледнете сега какво ще стане. Пет звезди максимум. Само си гепа някой самолет. Какво е това, бе? Тук даже ме гонят и... Хора, това не ще ми изкара ангелите. Ви, съживявам се. И сега просто ще се кача. Следващото нещо, което ще опитаме е да се кача на върха на някоя сграда. И оттам паркур. Не паркур, ами да ги цепа с снайпера. Е, това искам. Най-голямата лъскава бричка взех. Дай му газ. Там пък има още една лъскава бричка. Така. Ох. Не знам какво правя, откъде минавам. Я. Тук дали ще мога да скача с колата? Никога не съм го пробвал. Мисля, качвам се да се постълби с кола, ама тук не съм го пробвал. Не става. Хе-хе-хе, къде отиде, бе? Ето тук точно. Пам! И нищо не стана. Здравей! Корава кола. Ще карам до някоя друга. От какво станало там? Значи те искат да бъдат цъфнати. Ама на мен това ми е много високо. Няма стане. Значи влизам в склад и започвам ги цъфкам от там. Ох! Влезе в водата. Така, но тук беше с тая кола. С нея малко си подпомогна. Извинете. Значи ще цъвка мотори. Ах.
А, от целих някакъв. Умри! О! А то тук ме стреля жестоко, бе. Убих моториста. Е, не, брат, това оставяш. Качвай се нагоре. Качваме те в колата и бягаме назад. Къде излизам аз на улицата? И ме сорафира един спокоен град, полицията ме гони. Окей, избягах и... Мотор, ви казах, че не е за в трафика. Така, възрастните шофьори, които гледат, блъскайте моторите, защото те са най-лесното превозно средство, за да си освободите трафика. И се правете на герой, за да може да го освободите. И така. Пау. Дай му. Ето, така. Браво на мен. Е, какво ми блъскаш колата, бе? Е, тая. Дай полицията не ме подгони, защото няма право тя да ходи така. Посред града. Ама хора, аз съм прав. Не съм ли прав? Ето, вие мога да кажете, че аз съм прав. Купувам си един хилт пак. Ох, кръвчица. Вие на ваканция ли сте тръгнали? Така, тая ваканция ще ви дойде много добре. Не бе, на вас говоря. А полицията са ме гони. И то дядка какво ще направи? Добре, вече ни гонят. Така. Има супер карта и че... Какво се пуска по радиото? Усилявам, за да чуете. Добре, тази кой е мега яката? По-леко бе! Не! Сега съм мъртъв. Добре, хора. Сега ще се правя нормален гражданин и ще проследя някой човек докъде ли ще отиде. И това ще бъде за лайв видеото от днес. Е тая. Се махай, аз съм след нея. Лад, какво прави тя? Опа, извинете. Ще правите ли нещо да му се не знае? Самолет ли чух? Аз се вили гръмна ми бе, жена. Нямате право да не умирате по документи, като някой ви стреля, трябва да умрете. Разясно ли ви е? Точно така. Така,
Така, сега ще скачам на колите и ще кръщите, че съм фебере и няма право да ме газят. Аз съм фебере! И сега това там ще го съдим. Не, това там бе. О! Абе, чакай малко, аз съм фебере, не чухте ли? Аз съм фебере и ви конфискувам колата. Убити са. Чакайте малко, аз съм от ФБР, не мога ме преследвате. Добре. Щом ще ме гонят, аз превключвам на Best Mode. Не успяхме. Май той не умира, като му се казва. Окей, това ме ме изкефи. Така. И понеже сме полицията, и мога правим каквото си искаме. Ще изключа радиото първо. Ще сгази този мотор, защото кара мотор на излизане от магистралата. Се карат само в града, че е модерно. Не могат. И полицията няма право да ме накаже, защото съм фебере. И сега ще ходим до летището, за да видим как е стигнал с новите ни самолети. Какво е това за бричка, но село бе? Така. Трябва ми летището, не това за бричка на село. Така. И след това ще видим мисията до летището. Добре. Аз съм от ФБР, бе. Так му ще да взема хеликоптера. Добре. И сега да направим мисията до летището. Окей, не мога да разбера защо точно до летището аз не мога. Нищо не купувам. Нямах това предвид. Снайпер.
ка тие данци од цавтјаните. И са последна трага од цавтим. Е, не. Значи, хора, преди имах 52 джема и последен удар. А, не. Окей, вече е последен удар. Къде бе? Аре бе, много се задъхва това моя. Къде са тия самолети, не мога да разбирам. Пак не мога разбира. Просто се метам и това е. Еми хора, това беше всичко от мен за днес. Надявам се да ви е харесал. И до следващия път. До следващия път. Чао.